Здравейте, хора! Купихме си лапки. Сега ще ви покажем нашите стари. Старите са ето такива. Ето. Моята отзад. Моята е малко в добро състояние, но тук не. Гледайте. Моята пък не свети. Избрахме се. Така, това ще го отрежи. Край. Ето. И това ще отрежи. Ето има и такива топчета. Аз не съм си взела. Удържи това нещо. Аз моите топчета не съм ги взела. И косматики. Ето много са меки. Готова да Отидете отворим в Куцухор, училище второ основно. Отстрани. Боти. Джинджурики 500 яна. Джинджурики. Книжарница Барби. Да. Готова? Ето, показваме новите лапки. Много се стари чувстват за праци. Страх. Семейство. Готова? Ти отваря аз. Хора, поздрав за Кирил Балди. И за Ексун. Ако го гледаш, това ще за тебе. Чакай. Тя средна. Ако беше голям, щях да се гордея с нея. Ерсун, това е поздрав за тебе, обаче моето е скучно. Ерсун също се взе. Виждате коя е Ерсун? Това е наша приятелка. Да, от влоговете. Пред камерата. Я. Усещането се държи по вода. Много липи, хора. Не съм препоръчвам да вземете малко са трикотии. Пълни догоре. Аз има и утре. Наистина има трикотии. Да, вярно. Много е хубаво. Ще се да видим. Ето. Има и точно. Давам. Да, и тези не са лоши, но вече имаме нови. Да. Брат ми, ако ми го вземеш, ще го имам настрани и ще ме гледа странно. Много е хубаво. Буквално ако сега идем на тавана, ще се заминаги там. Добре, хора, това беше от нас. Обичаме. Може пак да пуснем. Да. Обичаме.